Сева Велинова на 12 години от град София. Уча в 131 средно иновативно училище. Започнах да се занимавам с програмиране от 3-ти клас. Първоначално работех на Scratch, заедно с моя баща. Ходех по състезания. На едно от състезанията спечелих първо място в собствена категория на Международна олимпиада. Занимавам се с Python от миналата година. Първоначално ходех на кратък курс. После продължих сама. Родителите ме записаха началото на миналата година на специализирана академия по Python, където трябваше в края да направим проект за това състезание. Проектът ми е разработен на Python, казва се Hegman и всъщност е вдъхновен от класическата игра Бесеница. Харесвам Python, защото както той и другите програмни езици развиват логиката, креативното мислене и алтернативното мислене. Също, всъщност зад черния екран на Python стои идеята и вдъхновението за създаването на този проект. Вдъхновението ми за създаването на този проект е, че докато децата играят и се забавляват с играта, ще могат и те да се вдъхноват и те да направят нещо и ще могат да научат нещо също. За създаването на играта съм използвала два модула. Един от тях е Turtle, другия е Random. Turtle го използвах, за да може, когато се стартира проекта и се даде дума, обаче се сгреши дадена буква при познаването на думата, почва, след малко и ще покажа, Turtle почва да рисува човечето. Рандом ми трябваше при стартиране на играта, когато потребителят избере категория, да може да се избере на случайен принцип дума от тази категория. Сега ще ви покажа и как работи проект. Стартирах проекта и сега тук си избирам категория. Избирам категория животни и сега ми дава дума на случайен принцип. Аз давам продължи и сега почвам да предполагам. Греша, Turtle почва да рисува човечето. Ми остана още една буква и аз вече я познавам. И сега аз имам още няколко останали живота и съм познала думата. Имам меню сега рестарт или quit да продължа или да се откажа. Благодаря ви, довиждане!